разбиране, но Мария Столова е тук при мен, експерт човешки ресурси, и Надя Василева, председател на Българската федерация по заетостта. Здравейте, дами, и добре дошли отново в нашето студио, този път в началото на новата година. Да. Радвам се да ви видя. Решихме да направим тази тема, тъй като през последните дни в разговори с различни икономисти по темата за бюджета, за прогнозата, каква ще бъде 24-та, за инфлацията, изобщо всички тези финансови посоки, които се опитваме да проследяваме, стигнахме до извода, че всъщност започва безработицата леко да нараства. Бяхме в едно положение дълго време, в което тази безработица беше ниска и не помръдваше. Леко повишение има, леко е наистина. Каква обаче е вашата прогноза? Видяхме какво се случва във Враца и областта. Там положението, вероятно, не от сега подобно, а от доста време насам. Знаем, че Северозапада е най-бедният район в страната. Заповядайте. Вече две години си говорим за постоянно покачващите се нива на възнаграждения и за това, че почти постоянно сме или на първо, или на второ място в Европейския съюз, като процент, с който нашите възнаграждения се покачват. Все още сме на абсолютната опашка на Европейския съюз, но въпреки това се случва. Тоест ние спираме да бъдем вече евтина дестинация. Компаниите в последните години започнаха да наемат толкова буквално всеки, който иска, всеки до който могат да достигнат и така нататък, че в един момент в тази ситуация, в която големите икономики, Германия, Италия и така нататък страдат там, вече има някаква криза и тя се усеща, а те са основни клиенти на бизнеса в България, независимо български или международен, започна да се усеща и това натежаване на хора в определени компании. Започнаха да се търсят малко по-така хора с повече добавена стойност. Въпросът започна да става повече производителността на труда, каква е на тези хора. И в този смисъл виждаме едно леко повишаване, но то наистина е много леко на този етап. Прогноза може ли да се прави, госпожо Василева? Ще продължи ли да расте безработицата? С какви темпове? Или ще расте, но няма да доведе до нещо, което да предизвика сериозни сътресения в държавата и да се окажем с висок процент на безработни хора? Нека първо да уточним, че това, че някой е безработен, не значи, че има нужда от работа. Защото може да има някакъв друг вариант, с който той да се препитава. Така че този ръст на безработицата, който е от под 1%, сравнено с миналата година, наистина е незначителен. От друга страна, виждаме, че доста компании преструктурират своите бизнеси. Има ли оптимизация? Намаляване на служителите? Има, усеща се подобна оптимизация и всичко върви в новия тренд, който е този нов бизнес, който би трябвало да води до организационна устойчивост, е да работиме с наличните таланти, с наличните компетенции в компаниите и те да бъдат водещите при създаването на отворените позиции. Защото това, което видяхме във Враца и което всъщност имаме в България от доста дълги години назад и продължава, е абсолютният дисбаланс между търсене и предлагане. Ние имаме хора, които бизнеса не е готов да поеме и съответно бизнеса търси хора, които не съществуват и ги няма като бройка на пазара. Значи изпратихме една година, където имахме тотален срив на броя на работещите и в същото време коефициента на заместване при излизащи 100 души от пазара на труда влизат само 60. Това е определено води до изключителна борба, ожесточена за таланти от гледна точка на компаниите. Записах си току-що да обърнем внимание и малко повече време да дадем на този дисбаланс търсене и предлагане и да си поговорим за това какво се търси, пък какво отсреща се получава като кандидати за дадена дейност. Но представителна ли е извадката, първо това да минем през Враца, представителна ли е тази извадка всъщност, когато говорим за безработицата? Представителна е точно за другия вид дисбаланс, който го има и той е между различните региони в страната, различните градове и различните индустрии. Тоест това е един вид крайност, която имаме в държавата съществува. На места. Абсолютно. Тя съществува. Една е картинката в София или Пловдив, да речем, и съвършено различна в някои други региони на страната. Така че Враца определено е представителна извадка, именно защото е едната крайност. Но има
такива региони, има такива населени места, да не казвам региони, по-скоро населени места в страната, в които действително хората нямат толкова много възможности. Ако щете, вече нямат и толкова много умения, които да се търсят на пазара. И в този смисъл много трудно биха се създали нови работни места за тях, ако те нямат уменията, които са необходими в днешно време, в което все повече се гледа към дигитализация, оптимизация, работа с доколкото може заместване на ръчния човешки труд и така нататък. Говорим за масовите хора. Тук можем ли да търсим проблем в липсата на преквалификация? Категорично, света да. Света се развива, дигитализира и така нататък. Категорично, да. Това е наистина огромен, огромен проблем, който започва да ни под някаква форма да ни залива и все повече този проблем ще започва да излиза на дневен ред, защото така се развиват технологиите около нас, скоростта им на развитие става все по-бързо. Добре, чия е тогава отговорността? Защото очевидно това е ключа. Малко да повървим с по-голяма скорост в тази посока за дигитализиране, преквалификация, държавата, бизнеса или общо тези две страни, плюс третата страна, които сме всички ние, ако изпаднем в ситуация да търсим нова работа. Разбира се, трябва да бъде комбинация, тъй като от една страна държавата трябва да спомогне за това повече хора, които не са активни на пазара на труда, да бъдат в кратко време, повтарям, в кратко време, преквалифицирани, за да могат те да станат полезни. От друга страна, работодателите трябва да са готови да променят начините на работа по... Например, ако трябва повече пенсионери да останат на работа, което е един, според мен, вариант и те биха могли да помогнат за развитието на компаниите, но според това как те очакват да работят, т.е. не да бъде от 9 до 6, а в моменти, когато те имат такава възможност и след бърза преквалификация. И разбира се, тук нека да не си мислим, че възрастните хора са много бавни, не могат да се справят с изкуствения интелект и така нататък. Напротив, има такива, които ще ви изненадат определено. И навлизането на изкуствения интелект определено създава една по-различна така реалност, в която аз не мисля, че той би стопил работни места. Той по-скоро ще направи така, че ако хората, които го използват, те ще стопят работните места на тези хора, които не го използват. Превърна се буквално в модерно. Между другото, да говорим как изкуственият интелект ще ни изеде хляба. Всъщност, в един от последните ни разговори по темата стигнахме до извода не аз, а експертите в студиото, че всъщност това е една възможност да подобрим работата, която извършваме под наблюдението на човека, че самостоятелно изкуственият интелект трудно би могъл да се устрои в нашето ежедневие, с изключение на редки професии, където наистина дейността може да се механизира. Връщам обаче конкретно на държавата, защото доста често говорим и за това, как държавата трябва да ни помогне, държавата трябва да положи усилия. Но в някои от случаите, и аз самата се гневя понякога, че в крайна сметка преди да ти помогне държавата, може би и ти самия трябва да положиш някакви усилия. Това включва вероятно и преквалификацията, търсенето на допълнителни курсове, любопитството, желанието, мотивацията да изкарваш добри пари, да се развиваш, освен това. Но какво може конкретно да направи държавата, за да не бъдем голословни? Тоест, тя има някаква функция полезна в случая. Каква е обаче тя? Някакви програми ли да стартира? Какво? Категорично се присъединявам към това, което каза Надя, че това е процес, в който и трите страни, и самия човек, и работодателя, и държавата са заедно отговорни за този процес. При всички случаи, да, хората имат изключително много възможности за квалификация, преквалификация, доквалификация, допълнителни курсове и така нататък. Те са по-лесни от всякога. Понякога са на един клик разстояние, наистина. Но те са в определени теми. До тях има достъп дигитално грамотните хора. Ние неотдавна обаче видяхме, например, резултатите от изследването PISA. В този смисъл, когато имаме функционално неграмотни хора, и те са много голяма част от нашето население, да очакваме от тях, че те сами ще разберат в какво да се преквалифицират, как да се справят, какво да направят за себе си, така че да останат конкурентни и способни на пазара на труда. Тук идва ролята на държавата, така ли? Очакваме нещо, което е невъзможно. В този смисъл тук идва ролята на държавата. През всички възможности, които тя има, аз бих казала, че най-вече през образованието, през солидната основа на това с какви хора разполагаме и с какви хора ще разполагаме в следващите години.
И една друга идея, която аз давам тук от няколко месеца, е вместо данък общ доход, да имаме бонус общ доход. И по този начин много хора биха могли да се върнат на пазара на труда. Нека да го пробваме. За един изработен лев държавата да дава 50 стотинки и да видим по колко ще се увеличи. На всички ли обаче? Ами да, определено. Няма как да правиме разлики. Нали? Ще има ли достатъчно пари държавата, защото пак опираме до парите на държавата? Ами ето, питаме как може държавата да помогне. Според мен това е един начин да видим какъв е капацитета на тези хора, които не са се включили в трудовия пазар по една или друга причина. Ако това интересно е причината, ние ще разберем дали е така. Но, пак казвам, в момента за бизнеса са необходими около 400 000 нови хора, които да могат да помогнат, за да се развива той по-нормално. 400 хиляди нови хора. Определено. И стигаме пак до дисбаланса, търсене и предлагане. Какво се случва в момента на пазара в началото на 24-та година? Къде е недостигът на кадри? Къде има пренасищане на пазара? Какво наистина се предлага? Доколко то е адекватно релевантно на търсенето? Недостиг на кадри си има навсякъде. Продължава хубаво, да има. Ще бъде интересно сектор да конкретизираме в сектори. Продължава да има. Сега в последните месеци много си говорим за IT сектора, който има едно леко охлаждане, което се вижда вече. Но то беше крайно време. Извинявайте, че така го казвам. Но имаше сериозно пренасищане. То е изключително здравословно, абсолютно нормално и аз все още не познавам добър IT специалист, който някак си да се е притеснил за работното си място или за нивото на възнаграждение, да речем. Нали? В този смисъл, то е абсолютно здравословно. Да, в някои сектори се получава така, че влизат по-малко компании, има много по-малко преки чуждестранни инвеститори, които влизат в страната. И това е факт и е нещо, което се усеща. Има в същото време такива, които малко по малко, те все още са единици, държат да отбележа, но започват да ни заменят с по-евтини дестинации. Там, където не виждат добавената стойност от нашия труд, там, където производителността не е висока, започват да ходят в Молдова, в Косово, да речем, в Северна Македония и така нататък, да ни заобикалят от време на време. И това нещо започва малко по малко да се усеща. Тоест, момента, ако грубо казано, преди за едно работно място е имало 0,001 човек, който да може да започне, то сега стават 0,003. Нали? Но пак сме в ситуация, в която продължава да има недостиг. В този смисъл, хората, които, да речем, Надя спомена пенсионерите, хората, които са майките на малки деца, много често нямат възможности с гъвкава работа, такава каквато да съчетаят с живота си. Хората с различни възможности, с телк, казваме често, но всъщност те в голямата си степен, огромна част от тях, те са абсолютно трудоспособни и нямат равен достъп до пазара на труда. Дори и хората с увреждания, които биха могли да се включат в... Именно. И не на последно място всички от тези хора, които следва да привлечем, крайна сметка, от други страни. Защото една огромна част от България я няма, тя е в чужбина, така че този въпрос дали ние да си отворим вратите за хора от трети страни, не би следвало изобщо към днешна дата да стои на дневен ред. Отворен ли е бизнесът от една страна да приобщи всички тези групи от обществото ни в пазара на труда и от другата страна държавата, която прави ли достатъчно, за да ги приобщи също, да ги интегрира, да ги социализира? Бизнесът е отворен, защото той няма друг избор, но от друга страна има законодателна рамка, която притеснява част от работодателите, специално при назначаването на хора с ТЕЛК. И тук идва момента, в който отново с държавата и работодателите... Тоест тяхната защита, да обясним, е по-голяма, отколкото на... Именно, и доста работодатели се притесняват, че едва ли не ние ще назначим хора, които ако случайно не си вършат работата, няма как да... Трудно ще ги отстранят от работа. Тук говорим точно за всички света и ние трябва да вървим към икономика, която е обърната към резултата. Правим нещо, има резултат и по този начин се развиваме. Не както до момента и особено в публичния сектор се получават едни заплати без да се гледа резултатността. Нали? Така че мисля, че действително и държавата, и работодателите трябва да погледнат, да преосмислят своите стратегии за бъдещето, защото много неща се промениха драстично, сравнено с преди. И естествено, винаги отиваме към заплатите.
Ето, виждате, нали, имаме увеличение на минималната работна заплата, въпреки че отново сме, нали, на опашката. В Румъния има много повече хора, които са внесени от страни, за да могат да подпомогнат на пазара в Румъния. И аз наистина се надявам да има едно преразглеждане на законовата рамка, да се разкрепостят тези процеси и вноса да стане по-лесен, да се приобщат хората, които не са част от трудовия пазар, нали, за които говорихме, и да видим дали действително бихме могли да имаме хората, които са необходими на бизнеса, за да продължи. Благодаря ви, дами. Финално изречение. Действително, се присъединявам към това, което каза Надя. Не просто държавата трябва да облекчи режима, ами трябва и да търси начини да подпомогне именно това нещо, защото това е единствения ни ключ от палатката. Благодаря ви много, дами, още веднъж. Ще ви очаквам отново. Ще изчакаме да минат още няколко месеца, за да погледнем отново към данните за безработицата. И тогава вече вие подозирам, че ще има какво още да ни кажете по отношение на търсенето, предлагането и този дисбаланс, на който отделихме време в този разговор. Благодаря ви. Здрава да е годината за вас и вашите близки. Уважаеми зрители, една бърза реклама и поглеждаме към една друга тема, а именно новите шефове на регулаторите. Кога трябва да бъдат назначени? Те очакваме един регламент, който да подпише така наречената сглобка, за да могат да се разберат цивилизовано, без медийни скандали, кой ще заеме определен пост. Всичко това обаче ще обсъдим след малко, заедно с моите следващи гости. Останете с нас!